Дай го тук. Чай. Чай не съм на макс. Аре, аз съм на макс. Не съм. Чай малко. Оле. Добре, вече съм на макс. Нали Кажи. имаме цял час? Добре. Найде на брой. Да, бе право. 40 минути. Ама Не. аре, някой да прави с мене теста. Нали, да. Курва. Добре. Къде е това йобе? Бати нещастната, което... Да! Да. Букви минах освен това тъпото йо, брат. Ето го. Идиош. Много яко. Много ясно. На, мерси. Брат, това бой няма спре. Не. Мамка. Аз сигурно много малко ти бия, или? Брат, това няма спре. То като се хилме, какво правиш? Той има шибан...